В сърцето на най-хладния климат в Гърция, винарският район Аминдеон, който има защитено наименование за произход, е заобиколен от върховете Каймак Чалан и Вич. Височината, умерените температури и зимните валежи създават отлични условия за производство на вината, с които Гърция става все по-популярна на международните пазари. Сухите червени и розетата, но и не само. Червените вина от Аминдеон трябва да имат поне 85% от сорта Ксиномавро, който се отглежда предимно в Централна и Северна Гърция и понякога е наричан гръцкото Небиоло заради приликите с италианския сорт. Сред другите отглеждани в района сортове грозде са Танат, Пино Нуар, Сира и Мерло. Аминдеон е известен и с пенливите си бели вина и розе, които се приемат много добре на международните пазари. По време на вегетационния сезон топлото слънчево греене през деня е последвано от по-студени нощи, които ограничават производството на захар в гроздето, удължавайки периода на зреене. В резултат на това киселинността се запазва, докато плодовете достигат фенолна зрялост, а Ксиномавро от Аминдеон често е по-ярко и свежо от това от други части на Гърция. Това запазване на киселинността е важно за производството на пенливите вина. Винарните в района са разнообразни по своята големина, произвеждани количества и подход към производството. Голяма част от винопроизводителите използват иновации и нови технологии в отглеждането, брането, подготовката на гроздето и самото производство, както прави Alpha Estate. Но други, като собственика на домейн Караника Лоренс Хартман, спазват старите традиции в лозарството и винарството и смятат, че това е едно от големите предимства на техните вина. Да видим какво разказа той в интервю за Bloomberg TV България. Какви сортове вина с какви вкусове и качество се произвеждат в региона на Аминдеон? Well, we are different. We make sparkling wines. So in the traditional method. Ние сме по-различни. Ние произвеждаме пенливи вина по традиционния метод. Това е така, защото имаме голямо разнообразие от сорта Пополка или Ксиномавро, който е подходящ не само за червени вина и розе, но и за пенливи вина. Ние открихме това преди 14 години и от тогава сме специализирани в пенливите вина от Ксиномавро. Тези вина се характеризират с висока киселинност и нормално алкохолно съдържание, което означава, че те са леки, консумират се лесно. Това е скромно вино с висока киселинност, може би един от най-интересните сортове, които може да откриете на Балканите и дори в Европа. От него можете да направите толкова много различни вина. Казвате, че произвеждате по традиционния начин, а защо не по иновативния, технологичния начин, онзи с който ще печелите повече и по-бързо? Yes, but I want to be happy too. So I make wines for myself. Да, но искам и аз да съм щастлив от това, което правя. Произвеждам вина за себе си. Ние на Балканите консумираме вино в семейна среда. Не отиваме във винен бар и не се напиваме. Ние пием вино като част от културата ни. Затова за мен винопроизводството е културен въпрос. Процесът по правене на вино е с мулетата в лозето, без пръскане, без изкуствени торове, без химикали, с обръщане на бутилките една по една на ръка, защото пенливото вино се ражда в бутилката, не в резервуара. Този процес на производство на вино едно по едно на ръка. Това за мен е медитация, терапия. Мисля, че хората оценяват това. Аз не гледам на производството на виното като бизнес. Но интересното нещо е, че ако правиш вино заради автентичната природа на този процес, хората го търсят. Ние започнахме да изнасяме за страни, за които дори и не съм мечтал. Продаваме вина в Полша, в Пуерто Рико, Япония, Тайланд, Канада, Норвегия. 25 страни по света има хора, които търсят оригинално вино, произведено със страст. Според мен това е огромна възможност за Балканите. Ние не произвеждаме вино по индустриалния начин. Правим го, защото е част от културата ни. Пием вино, защото е част от културата ни. Хората по целия свят търсят вина, които имат този истински характер. Колко бутилки произвеждате годишно? 100 000. But only 100 000
100 хиляди. Имаме 15 служители, които работят напълно заето за тези 100 хиляди бутилки. Това е удивително. Работим с 15 души. 15 семейства се издържат от това. Произвеждаме само 100 000 бутилки, но успяваме да формираме печала, да изнасяме за 25 страни по света. Аз пътувам и света, за да правя презентации и да говоря за виното, но все още това е малък семейен бизнес. Това е чудесно. На времето работя в голяма международна корпорация, в издателския бизнес, но това е много по-забавно. Кои са основните ви клиенти? Магазини, пазари, ресторанти? No, my customers are high-end restaurants. So that are restaurants that have a sommelier. Моите клиенти са висококачествени ресторанти. Ресторанти с сомелиер, който избира специални вина за специална история за специален клиент. Този клиент е готов да похарчи много пари за много скъпо ястие и иска да пие нещо с история. Затова сомелиерите търсят тези вина за ресторантите си. Нашите вина се сервират на места, където не мога да си позволя да отида. Твърде скъпи са за моя портфейл. Но вашето вино не е скъпо. No. Как тогава се конкурирате с тези класни и скъпи вина от Франция, Испания, Италия? Because we have the best story. You know, it's easy. Защото ние имаме най-добрата история. Лесно е, ако имаш 1000 евро в джоба си, да си купиш Дон Периньон, но това е скучно. Ще си купиш Периньон втори път. Добре, ако искаш да покажеш, че имаш пари, ще го направиш. Но ако искаш нещо оригинално, ако търсиш история, ще погледнеш другаде. Нещо, което има вкус на Дон Периньон, но е от Ксиномавро и се прави в Гърция. О, вау! Това е нещо различно. Разкажи ми повече за него. Така се заражда комуникацията за виното. Сега нашите вина са евтини, но ако отидете в тези ресторанти, виното Караника е много скъпо там. Каква е връзката между производството на вино и туристическата индустрия? Винопроизводството даде началото на една гастрономическа вълна. Заради винарните се появиха нови и нови ресторанти. В нашия регион са два от най-добрите ресторанта в Северна Гърция. Гурме ресторанти, които използват местни съставки, местни продукти като чушките от Флорина, месо от местните ферми. Това се превръща в кулинарни събития, които са достъпни. Цените тук не са като в Солун или София, където е много скъпо. Цените ни са провинциални. И всичко това се развива заради виното. Хората идват в този регион, за да се запознаят с винопроизводството, да се насладят на ресторантите, след което виждат красивите планини и отиват на разходка. Виждат конете и отиват на езда. Следващият път се връщат с велосипедите си и обикалят горите, планините, езерата. Мисля, че винопроизводството е в центъра на икономическото развитие и на туризма. Пролетта беше студена и облачна. Какво ще е виното тази година? Моите вина ще са доста различни от останалите. До сега времето беше добре, но ако продължи да бъде студено и влажно, мисля, че вината ще имат повече киселинност, по-малко алкохолно съдържание и аз ще бъда по-щастлив. Защото това са вината, които искам да произвеждам. Как се отразяват климатичните промени на вашата винарна? That's a very good question. Това е много добър въпрос. Мисля, че най-добрият начин да защитим винената индустрия от климатичните промени е като правим вина за Балканите. Ние сме застрахователната полица на винената индустрия. Защо? Защото имаме голямо разнообразие от сортове, които не са западните сортове, като Сира, Пино Нуар, Шардоне, Совиньон. Това са чудесни сортове, но след 20 години няма да ги има. А нашите прекрасни сортове, като Маврут, Ксино Мавро, това са балкански видове с висока киселинност и ние не сме толкова засегнати от глобалните климатични промени, както на други места. Бъдещето е в тези непознати сортове грозде, защото те имат различна структура. Те са устойчиви на климатичните промени. Това е чудесно. Не очаквах да е така, когато дойдох в този регион, но сега виждам огромните възможности, които тези сортове предоставят. И си мисля, че България има толкова много прекрасни сортове, за които не знаете. Трябва да правите повече проучвания, да намерите старите сортове грозди и да се отървете от нетрадиционните. Вие правите чудесно каберне совиньон, шардоне
и пенливи вина. Вие сте топ производител, но сега трябва да започнете да търсите своето наследство в тази индустрия. Да намерите старите сортове грозде, да попитате възрастните хора какви видове вино са пили в миналото. Така ще намерите тези страхотни възможности и ще започнете да правите вино от тях. В наши дни тези сортове са злато. Те са нашето наследство и се търсят. That's the heritage of the Balkans. А може би и да си сътрудничим повече, България и Гърция? Oh yes, I mean we should cooperate way more. О да, би трябвало да си сътрудничим повече. Не са много гърците, които ходят в България, но има много българи, които идват в Гърция. Това е много добре. Сътрудничеството в областта на технологиите е една възможност. Ние имаме общо историческо наследство и богатства. Да, има много различия тук на Балканите, но в това разнообразие ние всъщност сме едно. Ако всички имат еднакви различия, значи са едно. You know, this is, if you all have the same differences, you're one. There's no difference.